постоянната бюджетарна комисия предприе. Народните представители тръгват от град Лом с парахода Царо Искрен. Лодуй, паметникът на легендарния певец на свободата Христо Ботев. В Тутракан кметът на града приветства гостите с кратко слово. Председателят на комисията господин Петър Кюсеиванов заявява, че нуждите на добруджанци ще бъдат взети при сърце. Пазарът в Силистра. Административната палата. Спекулантите поне веднъж са полезни. Чукат камъни по шосето Балчик-Каварна. В Добрич народните представители са тържествено посрещнати, а вечерта се състоя голяма конференция, в която бяха разгледани основно нуждите на населението. В Балчик населението посреща тържествено гостите. Господин министър Славчо Загоров направи заедно с работници първия излет със собствените автобуси на Труд и радост. С тези удобни и модерни автобуси организацията Труд и радост улеснява работниците да правят излети в празнични и неделни дни. Край Панчарево пристигнали по-рано работници и танцовата група Средец посрещат своя министър. Господин министърът говори пред работниците, че както държавата се грижи за нас, така и ние всички трябва да работим за България. Хърватските усташи полагат венец на паметните плочи за падналите във войните герои. Във военното на Негово Величество училище бяха произведени в първи офицерски чин юнкерите от последния випуск на училището.
На това тържество присъстват почти всички министри и много официални лица, висши офицери, германски офицери и войници и други. Клетва полагат всички юнкери и войници от различните родове оръжия. Заклех се, извиква всеки, след като целуне бойното знаме. Военният министър господин генерал Даскалов говори за значението на клетвата. Знамената отиват при частите си. Военният министър прочита указа, с който Негово Величество произвежда в първи офицерски чин юнкерите. Най-добрият по успех юнкер отговаря на господин министра и дава обет от името на своите другари да пазят честта на родината и дадат всичко за цар и отечество. Тържественият парад пред военния министър и висшите офицери. Раздаване на дипломите.